Ден без суперсили. Днес аз ще пазя фонтана, да! Хей! Здравейте! Джена, по-внимателно! Заповядай, видяхте ли този номер? Това, което видяхме, беше щурото ти летене. Всеки ден едно и също. Трябва да бъдеш по-внимателна. За малко да ме оставиш без цвете. А мен без клаксон. А мен това ме стресира. Мисля, че харесват полетите ми. Само създавам проблеми. Аз съм едно бедствие. Повече няма да летя. Така няма да притеснявам никого. Въздухът ще спре и нищо няма да помръдне във фентази планината. О, хвани ме! Джена, насам! В момента пека бомбонени облаци. Можеш ли да ги наглеждаш, моля те? Ще се върна веднага. Ясно! Ако случайно чуеш нещо, слез и я изключи. Става ли? Да, да. О! Забравих си клаксона при теб. Ще долетиш ли да ми го дадеш? Аз вече не летя. О! Занеси ги в къщата ми, моля те. Това е боя за вълшебните четки. Трябва да ида до езерото. Благодаря. Ето, опитай! Нови вкусове! Добре. Сега какво трябваше да... клаксона. О, не! Боята на Рози! Вълшебните четки! Боя дисват със сладолет! Какво направих само? Бомбонени облаци! Това е кошмар! Фурната! Клаксонът! Огледай се наоколо и ще видиш дарбата си. Но това аз ли бях? Ама не виждаш ли? Никога не си спирала да летиш. И когато го направиш, всичко просто спира. Летиш и движиш света. Искаме да летиш. Но моето летене създава проблеми. И не искам да го правя. Няма да летя. Това не е вярно. Летенето е част от теб. Само трябва да летиш по-внимателно. Това е всичко. Значи... лети! Връщам се веднага. Доверете ми се. Да! О, клаксонът! Благодаря, Джена! Това беше невероятно! Летенето ми липсваше! Фентази Фентази! Еха! Супер! Ура за Джена! И за крилете й! Имам нужда от дълга дрямка след всичко това!
летиш. Лена! Ай! Лена! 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 Каналът ми! Последователите ми! Откриване на нов свят. Ха! О! Ха! Вижте! Почти го хванах този път. Да, да, на косъм беше. О, джиджи, мега хвърляне! Хвани го! Не се смей! Не бях аз. Ще ти го върна! О, това кой е? Какъв хубав костюм! Върви в комплект с корона! Не я докосвай! Тя е фентази! Тя е какво? Четох за тях в един комикс! Знам всичко за фентази планината! Ти наистина си една фантазиорка! Горкичката! Хайде, да я отведем в моята къща! Да! Стига вече! Просто го приеми! Не можеш да летиш! Хей, уча се! Но това, в което съм наистина добра, е да спирам времето! Ха-ха, да спираш времето! Каква сила само? Ето, това е сила! Това е вкусно! Хайде, трябва да намерим Фели! Хей! Ще те върна обратно! Къде се намирам? В долината! А ти коя си? Казвам се Фели! Откъде дойде? Тук, при нас! От фентази планината! През портала! О, леле, наистина си е ударила главата! Не се чувства добре! Не, казвам ви! Тя е фентази! Е, имаш ли супер сили? Можеш ли да летиш? Или да изчезваш? Има ли облачна пързалка? Ето я! Спокойна, както винаги! Хайде, да тръгваме! Еха! Не, чакай! Фели! Как да стигна до планината? През портала! Търси сърце с крила! Той не винаги ще се вижда! Плесни три пъти, сложи ръце на главата си, после на кръста си, скочи напред, скочи назад. Ако се движиш, той ще се отвори. И извикай! Стъпка насам, стъпка натам и фентази портала ще се покаже! Било е истина! Сега вярвате ли ми вече? Да отидем до фентази планината! Но как трябва да намерим този портал? Ей, сега идвам! Отивам да си взема нещата! Натам, стъпка насам и фентази портала ще се покаже! Да! Да! Еха! Джиджи беше права! Това е облачна пързалка! О, погледни! Пандълката ти! О! Станала е на диамант! Добре дошли! Имаме гости! Тя е невидима! Да! Тя може да лети! Благодаря, че се грижихте за мен! Фентази!
тази планина, ето ме идвам! Скритото съзвездие, първа част. Оу! Здравей! Какво правиш, Ланди? Ами аз търся едно съзвездие с формата на синя звезда. Звучи страхотно! Искаш ли помощ? Може, ела горе. Отдясно, много ясно се вижда съзвездието, дъга. Супер! Колко много цветове! А гравитационната сладоледена мъглявина е отляво. Гравита, какво? О, няма значение. Май виждам луната! Какво? Но никъде го няма съзвездието на синята звезда. Да, знам. И аз проверих. Само него ми остана да нарисувам за моята колекция. Толкова е надалеч, че не се вижда. Лека нощ, Миси. Ще опитаме отново утре. Но какво става? О, чакай! По-хубава съм от тази страна. Вече те снимах така, лейди. Хей! Ха? Вие дали знаете откъде идват тези звуци? Да, от Миси. Хрумна и една гениална идея. Миси, а? Миси, вдигаш много силен шум. Аз се опитвам да спя. Добро утро! Дръж тюка за малко, моля те. Добре, а сега ми го подай. Готово! Аз прекарах цялата нощ, работейки по твоя космически кораб. Сега ти ще можеш да стигнеш до последното съзвездие, а и с него ще пътуваме до космоса, когато искаме. Ще трябва първо да го стегна малко. Миси, не мисля, че корабът може да излети, но много ти благодаря, ти си страхотна. На този кораб изобщо не му трябва ремонт. Само го погледни. Да! Дори идва и с космически наръчник. Хайде, снимай ме тук. Изглеждаме ли добре? Космическият кораб, всеки момент ще излети. Ланди, стой! Но вие какво търсите тук? Не знам какво натиснах. Не плачете! Стегнете се! Бързо към изхода! Аз съм гений! Миси, какво е това? Ланди, Лена, Лейди и Лулу излетяха в космоса. О, така ли? Как ще се върнат? Да се върнат? Да се върнат, права си! Как ще се върнат оттам? Беше страшно. Добре, че корабът не излетя. За малко да се озовем в
космоса! Вижте, вече се е стъмнило навън. Днешният ден мина просто неусетно. Лена, не е станало вечер? Ние сме в космоса! Следва продължение. Скритото съзвездие, втора част. Какво е станало? Ланди, Лена, Лейди и Лулу отидоха в космоса. С един кораб. И не знаем как да ги върнем обратно. Само исках Ланди да види неговото съзвездие със синята звезда. Това инструкциите за употреба ли са? Трябва да ги прочетем. Ще ни кажат как да приземим космическия кораб. Но как ще им го кажем? Те са там, а ние сме тук. Сигурна съм, че тези бутони ще ни отведат вкъщи. Но кой от всичките? Обзалагам се, че Миси знае. Ние сме по средата на космоса, ха? А, ау! Разбира се, плач телефона! Кейти има таблет, нали? Може да й се обадим. Това са Лена, Ланди и Лейди. Обадиха се на таблета ми. Ура! Здравейте, радвам се да ви видя. Не се бойте, ние ще ви приземим. Как? Това е твоят космически кораб. Какво да правим? Добре, спокойно. Корабът има цветни бутони. Въведете комбинация, за да го приземите. Много е важно да го направите едновременно. Внимавайте, защото имате само 3 опита. Преди да свърши силата на вълшебните сълзи, комбинацията е червено-червено-синьо-зелено, червено-зелено-синьо-жълто. Добре, разбрано. Аз натискам червено-червено и синьо. Лена натиска зелено-червено-зелено. А Лейди натиска синьо и жълто. Готови ли сте? Готови за какво? Сега! Лулу, защо? Първи опит неуспешен. Главата надолу сме. Не и аз. Лулу, вината е твоя. Не се тревожете, имате още 2 опита. Хайде, този път не може да не успеем. Сега! Но, къде? Не намирам жълтия бутон! Втори опит неуспешен! Чувствам се замаяна, ще ми при уше! О, не! Оставям само още един опит! Намерих го! Ето го! Жълтият бутон се намира на пода. Не, таблетът се изключи. Аз цяла сутрин гледах клипове. За това как се отглежда лук. Къде, Миси? Не те чувам. Къде е бутонът? О, не, мисля, че прекъсна. Загубихме връзка с тях. Какво има, Лулу? Подът! Той е един голям жълт бутон. Добре, готови ли сте? Заедно ще се справим! 1, 2 и 3! Те никога няма да се върнат! Се върнахте. Какво има, Ланди? Бях толкова близо до съзвездието със синята звезда, но така и не успях да го видя. Лулу, какво имаш там? Вау! Ланди, Ланди! Виж моите снимки. Тези ми ги направи Лулу. Не мога да повярвам. Това е моето съзвездие със синята звезда. От сега нататък това съзвездие ще бъде известно като съзвездието на Лулу.